Здрасти, кажи здрасти. Какво става, маняци? Здравейте, маняци. Къде си ходим? Вадюнари! Долу. Чак на спирката. Чак долу. На спирката. Здравейте, днеска сме в Телибук. Това е Саски. Сашкето отива да си купува екип на Меси. Да, аз имам екип. Но и той ще има екип. И бутонки имам вече на За Меси. юбилейна стоичка и двамата ще ходите. Кой сектор ще бъдеш? Нямам представа. Аз имам. Бе! Откъде да знам? Спря го на пауза. Не. Коста, хора! Аз съм Павел Кулев. Не съм го спрял на пауза. Здрасти. Айде снимаме колички, да. Здравейте, колички. What the fuck? Баси яката кола. Това беше кабрио. Нали? Това беше Порше. Ти си Бахти яко. Порше! Циганин Борш. Порш! Морш. Сега като говорим за моршове. Поршовете са по-известни от моршови. Пор! Баси кола. Бахти буклук. Бахти буклук. Бура. Бахти бака. Бахти бака. Спирам на пауза само за малко. Най-дългата змия е мъртва. Най-дългата змия е дълга. Добре. Айде кажи за. Някой ден ще видите как играем GTA с този, дето снимал. Ето ме. Забравих как се казваше. Аз съм Крис. Аз съм Крис. Кристиан Кайков. Аз съм Крис. А кой е той? Кой е този? Он е с червената. Он е с червената. Менгъл. Виж, снимам отзад. Менгъл. Той е Менгъл. Така ще снимам отзад, хора. Това е отзад са. Павел Колев. Бахтите бак. Бахтите бак. И вече снимаме напред. Сега ще снимаме едни изроци. Ето ги изроци. Дано ги виждате. Те са хора. Спирам на пауза. Хайде. Бахтите бак. Бахтите бак. Павел Колев. Меси. Само Меси, никой друг. Какво правиш? Меси. Палец нагоре, ако харесвате Меси. Какво правиш, бе? Ето. Не знаеш, че мога да снимаш снимка, докато снимаш. Как? Да цъкаш фотоапарата. Да. Какво да снимам сега? Так. Вижте. Мистер Пица. Пак не се вижда добре. Но това е Мистер Пица. Ето вижте. Покажи. Хора. Никога не съм виждал. Те са, нали знаете, че хората са извънземни същества, които идват от човешката раса. Това беше безмислено. Снимам отзад. Има един изрод отпред. Главата му е топка. И почна да се прави на интересен, като ме видя. Туп. Той е под налите. Не! Само е така. Я да видим колко парички имаме. Аз съм Насто циганин. Да. Чакай, дай да снимам моите пачки. Това ли са пачките? Ето ги моите пачки. Моите пачки са по-хубави от твоите пачки. Така са. Моля! Здравейте отново, YouTube!
Почти стигнахме долу на спирката. И сега отиваме долу на спирката. Отиваме на купон. Отиваме на купон да се качим по сатринта. Поднаем. Обадете се на номер. Ето на този 08 86816 151. Обадете се, това е моят номер. Позикам се. Сега ще ви го кажа. Да и го кажа ли? Да кажа ли? Аз съм. 8877889789898 9